Да, леко ако дойде, да. Само да не го плашиме. Давай към него, Валю. Снимай. Аз не ти казал снимай. Виж къде е пула, давай я надолу. Валю, давай. Сома моти по-бързо да не отиде в дървето, аз ще пазим сладко. Стегна ли малко аванс? Чакай сега, дръж го опънат само. Соме, откачите воблера. Некак си. Ево виж как плува да го ево копали. Не е малък, да знаеш. Как че ми се заплете това? Валю, мини, откачи воблера, дръж така, дръж опъната линията. Аз ще скъсам направо. Скъси го, скъси цялото с вирбал скъси. И тебе да снимам. Чакай. Его тук е. Да, но то не може да видиш така. Соме с колко дебело въпроси е? Сега той е тук. Валю, елата насам малко над него да си да... Дръж го малко по-пънат. Оп, тръгва към тебе. Към тебе тръгва. Да. Няма, пусни го, тропни по лодката. Тропни да не излиза там към това. Его идва към мене. Ела тук, мами. Ага, скачи го лови да тебе от турчина. Скачи го лови. Дръж! При прическата с камерата снимаме. Да. Така, забласи. Вали, усмихни се малко, бе, да. Значи нормално е на капитана на пръчката да удари саме, се не вири. Има ми аванс, но... Спокойно, бе, и трябва да го измориме. Спокойно, ще взима. Нали за това... Само, колко път си ма толкова маймун. Валю, дай леко напред, да сме близо, защото ако тръгне да такова. Те ще щупи пръчката, видя ли? Ага, там. Пазим в твой страни. И после обаче... Аз ще пазим само... Гледай, сега пазиме го да седи в средата, да не отиде в дървето. Ето. Валю, усмихни се, Валю. Да, леко го напън. Напън го, така, бе. Леко го напън. Подава ли или не? Чук ли? Да. Той значи не е много. Ако подава. Я леко. Стой. Аванса нали ти отпусна, защото той може да се такова. Бързо, нали, бе? Какво е това? За полеме ръката, бе. Нищо и... Мало. Я го напъни леко. Така го виждаш. Не отивай към него. Снимаш ли? Да, ма и... Да, бе, качва се слава. Давай, напъвай го. Напъвай го. Има аванс. Ти нали имаш хубав аванс? Май не кара към брега. Тосо Сома вади Сом пред учителя му. Така. А учителя му асистира още. Да. Няма да го напъвам много, Така. Чакай да... Тук близо. Така. Дърпа си се сериозно. Може би има 10 кила. Значи ви сега и петица ще държи толкова. Много е май за петица, много напъва. Чакай малко Гучи да снимам, бе. Да, бе. Много е
това се взима за пътници. Така, това му стига. Нека го може. С върха да го уморя. Ево, да. Метра. Дърпа. Прибери си езика. Иде! Мате. Така, виж. Така. Така. Пази ме го само да не отиде в дърветата. Ема то там отива. Ама Валю, дай напред малко. Сега ще застанем оттам. Там. Накрая напред е там. Да е по-отвесно на него. Да гони. Батерията свършва. Батерията показва. Това батерия? Еми тук. Виж, почна да намигва батерията. Я го спри. Откъде? Ваденето.